В името на Отца и Сина и Святия Дух ви приветствам. Добре дошли на нашето онлайн богослужение, излъчвано от Методистката църква в Шумен за Велики вторник. Това, че сте влезли в интернет пространството, да гледате и да участвате в богослуженията към Страстната седмица, не е безумие. Като по-късно ще чуем от Коринтияни, там твърди: посланието на кръста е безумие за тези, които загиват, но за нас, които се спасяваме, е Божията сила. В тези трудни времена имаме нужда от Божията сила, от Неговата мъдрост и от Неговото спасение. Нека да чуем сега призивът към поклонението. Псалом 71 от 1 до 14. На Тебе, Господи, се надявам, за да не се посраме никога. Чрез Твоята справедливост ме освободи и избави. Чуй ме и ме спаси. Бъди ми закрила, на която винаги мога да разчитам. Ти си отредил моето спасение, защото си моя твърдина и моя крепост. Боже мой, освободи ме от ръката на нечестивия и от ръката на несправедливия и потисника, защото Ти, Господи, си моята надежда. Господи, от младините ми си мое упование. На Тебе разчитам от майчената утроба. Ти ме отдели по рождение. За Тебе е моята непрестанна прослава. За мнозина бях като чудо. Ти обаче си моето сигурно прибежище. Устата ми е пълна с прослава за Тебе и цял ден Те възпявам. Не ме отхвърляй, когато остарея. Не ме изоставяй, когато губя силата си. Защото враговете ми говорят за мене, тези, които искат да ме убият, се съветват помежду си и казват: Бог го изостави. Преследвайте го и ухванете, защото няма кой да го спаси. Боже, не се отдалечавай от мене. Боже, побързай да ми помогнеш, за да се посрамят и да загинат противниците на душата ми. Със срам и безчестие да се покрият тези, които ми желаят злото. Аз съм винаги, аз пък винаги ще се надявам и ще постоянствам в Твоя прослава. Исус, с нашите грехове, Ти натоварен бен. Тежки маки изтърпя и свята кръв проля. О, чудо, тази кръв ми е живот спасение. За мен, Исусе, Ти умря, за сърце аз разпя. И възкръсна от смъртните, над чрез Теб скоса, сложи в победа под нозе смъртца. Нека да се молим. Всемогъщи Боже,
Ти си нашето прибежище в тези трудни времена. Само Ти имаш силата да ни спасиш. Прости ни, когато надеждата ни е в друго. Дали в друга ситуация, друг човек, или в наши собствени сили. Ние сме тук да се поклоним пред Тебе и да Те търсим. Викаме към Тебе за помощ и за мъдрост. Благодарим Ти, че Ти си готов да помогнеш на всеки, който призовава името Ти. И нека да се молим заедно с молитвата, на която Исус научи своите ученици. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твое, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщен, дай го нам и днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твоето царството и силата и славата вовеки. Амин. Издигам очи към Теб и търся лицето Ти, чакам Тебе сега. Така аз нуждая се, така аз жадувам Те, не мога без Тебе сега. В Тебе отпускам се, в Тебе почивам си, дай сигурен чувствам се в Теб. Дай нежно ме водиш Ти при тихите си води, душата ми Ти напои. Къде бих отишъл без Тебе, не знам. Какво бих аз правил без Твоята любов? Но само зная и казвам Ти днес, не мога, не мога без Теб. Издигам очи към Теб и търся лицето Ти, чакам Тебе сега. Така аз нуждая се, така аз жадувам Те, Бога без Тебе сега. В Тебе отпускам се, в Тебе почивам си, тъй сигурен чувствам се в Теб. Тъй нежно ме водиш Ти при тихите си води, душата ми Ти напои. Къде бих отишъл без Тебе, не знам. Какво бих аз правил без Твоята любов? Едно само зная и казвам Ти днес, не мога, не мога без Теб. Къде бих отишъл без Тебе, не знам. Какво бих аз правил без Твоята любов? Едно само зная и казвам Ти днес, не мога, не мога без Теб. Не мога, не мога без Теб. Не мога, не мога без Теб. Сърцето ми от тяко тихва дори морето. Виждам любовта му как гори в очите Ти, запалена лъна.
мен, скъпна той понесе. Нека любовта му да гори, така в мен, че този огън в тебе да пламне. Той е нежен и прекрасен, по-душарен, кротък и смирен. Наш Спасител, Искупител, Той е Господ, Той е Бог. Той е нежен и прекрасен, и прекрасен. Нека да се молим заедно с молитвата за просветление. Вечни Боже, чрез живота, смъртта и възкресението на Твоя Син, Твоето царство навлиза в нашия страдащ свят. Помогни ни сега да чуем Твоето Слово. Дай ни благодат да отговорим с вярно послушание, за да може нашият живот да бъде знак на новият живот, даден чрез Христос. Амин. Исаия, глава 49, стих от 1 до 7. Слушайте ме, острови, и внимавайте, далечни народи. Господ ме призова още от раждането ми, от утробата на майка ми призова моето име. Той превърна устата ми в остър меч, покри ме със сянката на ръката си. Изостри ме като лъскава стрела и ме пазеше в своя колчан. Той ми каза: Ти, Израилю, си мой служител. Чрез тебе аз ще се прославя. Но аз си помислих, напразно се трудих, изтощавах силата си. За нищо и напразно. Стремежът ми към правота е към Господа и наградата ми е у моя Бог. Ето сега говори Господ, който още от майчината утроба ме направи свой служител, за да върна към него Яков и да се събере при него Израил. Така аз бях прославен в очите на Господа и моя Бог беше моята сила. Той каза: Малко нещо е ти да ми бъдеш служител, за да се възстановят племената на Яков и да се завърнат останалите от Израил. Но аз ще те превърна в светлина за народите. Та спасението да достигне чрез мене до краищата на земята. Така Господ, Изкупителят на Израил, Всевишният му Бог, говори към този, който е презиран от всички, от когото народът се гноси, към служителя на владетелите. Царе ще видят всичко това и ще станат с благоговение, князе ще се поклонят заради Господа, който е верен заради Всевишния на Израил, който те е избрал. Амин. Отказ от първото послание до Коринтияните, първа глава, от 18 до 31 стих. Наистина, словото на кръста е безумие за онези, които вървят към гибел, но е Божията сила за нас, които се стремим към спасението. Защото писано е: ще погубя мъдростта на мъдреците, и ще отвърля разумът на разумните. Къде е мъдреца? Къде е книжовника? Къде е онзи, който изследва този век? Не показа ли Бог, че мъдростта на този век е безумие? И понеже света чрез своята мъдрост не позна Бога в Божията мъдрост, Бог реши да спаси вярващите с безумието на проповедта. Защото и юдеите искат знамения, и елените търсят мъдрост. Ние обаче
Проповядваме за разпънатия Христос, който за юдеите е съблазън, за елените безумие. Но за самите призовани, както юдеи, така и елени, той е Христос, Божията сила и Божията мъдрост. Защото онова, което изглежда безумие у Бога, е по-мъдро от човешката мъдрост. И онова, което изглежда слабост у Бога, е по-силно от човешката сила. Погледнете, братя, какви сте вие, призованите. По-човешки погледнето, не са много мъдрите сред вас, нито силните, нито благородните. Но Бог избра онова, което е безумно в този свят, за да посрами мъдрите. Бог избра онова, което е слабо в този свят, за да посрами силните. Бог избра онова, което е долно и презряно в този свят и което е нищо, за да съсипе онова, което е нещо. Така че никой човек да не се фали пред Бога. Благодарение на Него и вие сте във вярата в Исус Христос, който стане нашата мъдрост от Бога, справедливост, освещаване и изкупление. Така че, както е писано, който се фали с Господа да се фали. Господи, Ти отвори в мен очите на моето сърце, за да Те видя, за да Те видя. Господи, Ти отвори в мен очите на моето сърце, за да Те видя, за да Те видя, да видя Те превъзвишен, насъка на Твоята слава, изледно поднаси чрез мен, аз пея свят си, свят си, свят си, да видя Те превъзвишен, насъка на Твоята слава, Твоя любовта си чрез мен, аз пея свят си, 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 искам да Те видя. Свят си, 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 искам да Те видя, искам да Те видя, искам да Те видя, искам да Те видя, искам да Те видя. Ще прочета от Евангелието от Йоан, от 12 глава, от 20 до 36 стих. Между дошлите на поклонение за празника имаше някои елени. Те се приближиха до Филип, който беше от Витсаида Галилейска, и му казаха: Господине, искаме да видим Исус. Филип отиде и каза на Андрей, а после Андрей и Филип казаха на Исус. Исус им отговори: Дошъл е часът да се прослави Синът човешки. Истината, истината ви казвам,
Ако житното зърно, като падне в земята, не умре, остава си самотно. Но ако умре, дава много плод. Който обича живота си, ще го загуби. А който мрази живота си на този свят, ще го запази за вечен живот. Който ми служи, нека ме последва. И където съм аз, там ще бъде и моят служител. И моят отец ще почете онзи, който ми служи. Душата ми сега се смути и какво да кажа? Дали, отче, избави ме от този час? Но за това и дойдох, за този час. Ще кажа, отче, прослави името си. Тогава дойде глас от небето. Прослави го и пак ще го прославя. А народът, който стоеше и чу гласа, казваше, гръмна се. Други пък казваха, ангел му говори. Исус отговори, не за мене беше този глас, а за вас. Сега започва съдът над този свят. Сега князът на този свят ще бъде изгонен вън. И когато аз бъда издигнат от земята, ще привлека всички към себе си. А това говореше, за да посочи от каква смърт щеше да умре. Народът му отговори, ние сме слушали от закона, че Христос пребъдва за вечни времена. А защо ти казваш, че синът човешки трябвало да бъде издигнат? Кой е този син човешки? Тогава Исус им каза, още малко време светлината е с вас. Ходете, докато имате светлината, за да не ви обгърне мрак. А който ходи в мрака, не знае къде отива. Докато имате светлината, вярвайте в светлината, за да бъдете синове на светлината. Като каза това, Исус се оттегли и се скри от тях. Това е Божието Слово за нас, Божиите люди. Слава да бъде на Господа. Амин. Можете да заемете местата си. Скъпи сестри и братя, през дните на Страстната седмица ние проследяваме наситените с драматизъм събития от последните дни на живота на нашия Господ Исус Христос. Събития, които са значими не само в живота на един велик и праведен човек, който е подложен на несправедливо отношение. Събития, които са кулминационната точка на световната история. Изключително важни за всички хора, съдбоносни за всеки един от нас по-отделно. Те ни разкриват истината за нашия Бог, за необятността на Неговата любов, истината за нас човеците, за нашата ценност в Божиите очи, за възможността да бъдем Божии синове и дъщери, за способността да се издигнем до подобие на Божественото естество, открито ни в личността на нашия Господ Исус Христос. И тази година ние размишляваме над тези събития, като четем за тях от Евангелието според Йоан. Евангелист Йоан отделя повече от половината си Евангелие на тези събития. Може би той иска да ни каже, че тези 9 дни от възкресението на Лазар през влизането в Йерусалим и последните дни от живота на Исус, неговата смърт и възкресение, в тези 9 дни се случват повече и по-важни и за тогава и за нас днес неща, отколкото през
всичките 33 години от земния живот на Христос. Затова си струва да отделим подобаващо внимание на тези събития и да имаме богослужение през всичките дни на Страстната седмица, за да разсъждаваме на тях и да молим Бог да ни открива все повече и повече своята безценна мъдрост. В текста, в който прочетохме днес, виждаме, че някои елени или гърци пожелали да видят Исус. Вероятно, те са чували за неговите чудеса и са се заинтересували за него. Вероятно, те са видяли надеждата в очите на народа, която той възлагал на него по време на неговото влизане в Йерусалим. И тези разкази, които са чули и това, на което са станали свидетели, по някакъв начин са засегнали нещо в техните умове и сърца. По някакъв начин са ги приготвили за това да приемат Исус Христос с вяра. И те искали да го видят. Днешният прочит, който по-рано чухме от първото послание към коринтяните, ни помага да видим разликата в начина, по който по принцип гърците и юдеите възприемали Христос. Тези гърци, които сега искат да видят Исус конкретно, очевидно са подготвени за вярата и те ще погледнат на него с едни други очи. Както и неговите ученици, които са юдеи, не гледат на него с очите на всички юдеи. А как всъщност по принцип гледали гърците и юдеите на Исус Христос? В тази част от посланието на апостол Павел, първото му послание към коринтяните, която започва от 18 стих на първата глава и продължава до 16 на втората, ни прави впечатление, че думата мъдрост на гръцки софос или София се среща над 20 пъти. В този текст апостол Павел противопоставя човешката мъдрост и Божията мъдрост. За съвременниците на апостол Павел било абсурдно да приемат разпънатия Христос като Бог. Юдеите вярват в Бога и представата им, че Той е велик, всевластен. Те очакват Месия, Божият пратеник, Спасителя, да дойде и да се докаже пред тях чрез изумителни прояви на сила и величие. Един разпънат Месия за тях е абсурд, едно противоречие в самото понятие. Гърците също имат своята човешка представа за Бога, която е несъвместима с тази, която ни е разкрита в Новия Завет. Известният библейски коментатор Уилям Баркли казва, че за елените определяща черта на тяхното понятие за Бога била апатея. Този израз, това понятие е в основа на съвременното понятие апатия, но не е всъщност в пълния смисъл това, което днес разбираме под апатия, а по-скоро е една пълна неспособност да се чувства. Тоест, гърците твърдели, че ако Бог може да чувства радост и печал, гняв и тъга, то в такъв момент на Бога е оказал влияние някой човек. И следователно този човек си е оказал по-силен.
от този Бог. Той е успял да му повлияе. Затова твърдели Бог, те твърдели, че Бог трябва да е лишен от всякакви емоции. Ако той наистина е Бог, никой и нищо няма да може да му повлияе. И той не би трябвало да е подвластен на емоции, да чувства радост, печал, гняв и тъга. Страдащ Бог, според мнението на елените, е абсурд. Нещо, което е несъвместимо с тяхното понятие за Бог. По това време не е имало атеисти. Общоприето е било, че Бог съществува или богове. Днес не е точно така, но ако се замислим, в това постмодерно време все повече прилича на времето на първите, на тези събития от живота на Христос и на първите читатели на Евангелието. И ние в България през последните 30 години все повече вярваме в нещо. Все повече се увеличава на дела на хората, които наричат себе си вярващи. И все повече хора казват, има нещо. Разбира се, целенасоченото атеистично възпитание в българското училище все още дава своите горчиви плодове. Но вече и в училищата се прокрадват и дори намират трайно място идеалистични, а не материалистични мирогледи. Проблемът обаче е в погрешната представа за Бога. Както тогава, така и сега. Едни като юдеите очакват той да бъде величествен и всевластен цар, който въздава справедливост, и не могат да се примирят с мисълта как Бог допуска цялата тази несправедливост, която ни заобикаля. Но те забравят, че самите ние няма да останем незасегнати от Неговото въздаяние. Когато те се възмущават, когато ние се възмущаваме, защо Бог търпи и не наказва престъпниците, защо Той търпи несправедливостите, винаги изключваме себе си от числото на грешниците, които заслужават наказание. Ние приемаме милостта на Бога за себе си, но я отказваме за другите. Добре, че милостивия Бог не ни слуша. Други, като гърците, не си го представят безчувствен, т.е. други, като гърците, си го представят, както вече казах, абсолютно безчувствен, апатичен, също така безличностен, над всичко човешко, абсолютно отделен, абсолютно трансцендентен. Бог обаче категорично отказва да се подчинява на човешките представи за Него. Той иска ние да го приемем такъв, какъвто е, и да му се покорим. Той е този, който е. А ние се бунтуваме и си създаваме фалшиви представи. Една позната стара картина, която е била наблюдавана и от апостол Павел. Искат или не, коринтяните били заразени от светската мъдрост и я пренасяли частично в църквата. Те били склонни да величаят хора вместо Бога и да оценяват погрешно техните дарби. Не е ли така и днес с нас? Не сме ли и ние заразени кой повече, кой по-малко от днешната светска мъдрост? Светската мъдрост лишава проповедта за кръста от силата й. Тя използва мъдри думи, т.е. умни, красиви думи, но това са празни думи. Тя е разумна, т.е. тя е плод на дълбокомислени човешки действия и умозаключения, но тя е безсъдържателна.
Тя не е нищо друго, освен празни думи. И най-важното е, че тя не е в състояние ни най-малко да задоволи истинските човешки нужди и желания. Всъщност, едва когато достигнем предела на човешкия разум и осъзнаем неговото безсилие да опознае Бога, едва тогава сме готови да започнем да познаваме Бога истински. Хората, обладани от човешката мъдрост, мислят, планират и действат по начин, който напълно пренебрегва реалността на Бога. Такава мъдрост отхвърля способността на Бога да подейства, да повлияе реално върху нашето настояще тук и сега. Тези мъдреци смятат, че притежават и заслужават своите таланти и умения и разчитат само на тях. За съжаление и ние, християните, често имаме в излишък такава разумна мъдрост. Един от белезите, по които можем да разпознаем изцяло човешката мъдрост, е, че тя разчита на кръсноречието, на убедителното представяне, на рекламата, на маркетинга, на изобилието от думи. Великият шведски режисьор Ингмар Бергман казва: когато Бог е мъртъв, християните бърборят. С други думи, когато нямаме връзка с живия Бог, когато сме го пренебрегнали и сме ограничили с маловерието си неговото влияние, всичко, което можем да кажем, са празни думи, бърборене. Поетът Томас Стърс Елиот пише: всяко наше знание ни приближава към невежеството. Цялото невежество ни приближава към смъртта. Но близостта до смъртта не е близост до Бога. Къде е животът, който изгубихме, докато живяхме? В пасажа от 18 до 25 стих на първата глава на посланието на апостол Павел към коринтяните, той поставя ударението върху словото, върху проповядването. Колкото повече развенчава човешката мъдрост и отхвърля нейното празнословие, толкова по-страстно апостолът вярва в разумното естество на Божията премъдрост, която ни се открива. И тук тя се открива в трите лица на Бога, в Святата Троица. Не само Исус е мъдростта и Словото на Бога, но и прогласяването на Божията мъдрост става с думи прости, научени от Духа. Това послание не може да се проповядва, нито може да се възприеме само с човешките способности, със способностите на човешкия разум. В стих 19 Павел говори за словото на кръста и пояснява в 23 стих: ние проповядваме разпънатия Христос. Докато юдеите искат знамение, гърците постоянно търсят мъдрост. Но докато разчитат на собствените си прозрения и разбирания, никога няма да са способни да възприемат Божията мъдрост в Исус Христос. Защото Божия Син трябва да се роди в човешки образ. Трябва да израсне без да бъде разпознат, да започне да прави добро, да лекува всички болести, да предаде живота си на безкрупулни хора, да бъде подложен на подигравки, на бичуване, на несправедлив процес, да умре разпънат на кръст като престъпник. Всичко това надхвърля и обезмисля нашата мъдрост и умение за разбиране. Истината е, че ние отиваме при Бога едва когато всички други възможности са изчерпвани.
Ако Бог беше горд, пише Клайв Стейплс Уис, едва ли ни би приел при такива условия. Но той не е горд. Унижава се, за да ни спечели. Бог иска да ни притежава, дори когато сме показали, че предпочитаме всичко останало пред Него и идваме пред Него, защото не разполагаме с нищо по-добро. Но човешката мъдрост не се предава. Тя отново и отново опитва да познае Бога с своите усилия и способности. Но Бог иска да бъде непознат и непознаваем за човешката мъдрост. Той може да бъде познат само със сърцето. Той може да бъде познат единствено в разпънатия Христос. Бог е решен да спаси от вечна гибел не хората с особена мъдрост или неспирно желание и способност за добри дела, а вярващите в този разпънат Христос. Така Бог наистина унищожава мъдростта на мъдрите. Бог не спори с онези, които спорят с Него. Отговорът на Бога спрямо цялата световна мъдрост е действие със сила. Най-добрият отговор на светската мъдрост е силата на Бога да спасява и да променя хората. Христос е Божия сила и Божия премъдрост, защото Бог го е превърнал в мъдрост за нас и правда, и освещение, и изкупление. Въпросът към мен и към вас тази вечер е: искаме ли да бъдем спасени или да погинем? Ще настояваме ли като юдеите на изискването си за убедителни знамения и доказателства, вместо да поискаме да бъдем спасени? Ще погинем ли като гърците, които търсят мъдрост, вместо да признаем, че се нуждаем от Спасител? Нека в последните дни на Великия пост да видим с очите на сърцето си самите себе си, собствената си греховност и неспособност да се откажем от греха, да се очистим от пораженията му. И така с разбити, съкрушени сърца да се обърнем към великия и страшен, но и любящ Бог и да се предадем на изцелителното и възстановяващо действие на Светия Дух, да се доверим на Бога и изцяло да му се отдадем и посветим. И Той ще ни промени и ще ни освети. Амин. Нека да се помолим. Святи Отче, ние признаваме пред Тебе сега своето безсилие да Те опознаем, да разберем Твоята същност. И ние се отказваме от това да се опитваме с нашия разум да постигнем Твоята пълнота. Ние сега идваме пред нашия Господ Исус Христос. Поглеждаме към Неговия кръст и идваме в подножието на кръста. Коленичим в сърцата си. Опитваме се да осъзнаем величието на Твоята жертва, но признаваме безсилието си. Признаваме своите грехове, които съкрушават сърцата ни. Изповядваме ги пред Тебе, Господи, и се смиряваме. И не можем нищо друго да направим, освен да приемем Твоята велика любов. Молим Те, измий ни в святата кръв на Христос.
Молим Те, нека Твоят Дух да ни дава мъдрост. Молим Те, дай ни тази мъдрост, чрез която да Те признаем за наш Господ, да Те признаваме всеки път, всеки ден и всеки час, да търсим тази Твоя божествена мъдрост във всичките си начинания, във всичко, което правим. Помогни ни, Господи, с духовните си уши да чуем Твоя глас. Помогни ни, Господи, да имаме твърда воля, с която да Те следваме във всичките си пътища. Молим Те, благослови ни и ни помогни да бъдем добри свидетели за Тебе. Молим Те да благословиш нашите близки, нашите семейства, хората, между които живеем, за да бъдем свидетели за Тебе. И в тези дни на очакване на Възкресение Христово, и в дните около самия празник, помогни ни, Господи, да вършим Твоята воля, да вършим добрите дела, които Ти си определил, още преди да повярваме в Тебе и си предначертал пред нас, да виждаме възможностите, които ни даваш и да ги използваме. Благослови църквата си и остани с нас. Молим се в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Време е за съобщенията.
през следващите дни на Страстната седмица продължават нашите онлайн богослужения. Утре на Велика сряда можете да участвате онлайн в богослужението на Методистката църква в Русе от 18 часа. На Велики четвъртък, също от 18 часа, можете да се присъедините към братята и сестрите от Методистската църква в Добрич за тяхното богослужение и заедно да вземете участие в Господнята трапеза. На Велики петък или на Разпети петък богослужението ще бъде подготвено от 7 методистки църкви в България, които ще вземат всяка една от тях участие с прочити, с песни и с кратки размишления. Ще проследим последните най-драматични събития от земния живот на нашия Господ Исус Христос, от Неговия път към Голгота. Също от 18 часа ще бъде богослужението. На Велика събота, в навечерието на Възкресение Христово, ще имате възможност да участвате в богослужение, което ще започне в 23 часа и ще бъде ръководено от Методистската църква в Варна. И в самия ден на Възкресение Христово, на 2 май, всички методистски църкви в България ще бъдат отворени за присъствени богослужения, на които всички вие сте добре дошли. Методистската църква в Шумен ще има богослужения от 2 богослужения в неделя на Възкресение Христово. Първото ще бъде от 9 часа и второто ще бъде от 11 часа. Така че можете да изберете на кое от тях да присъствате. Нека да се изправим за благословението. Нека да отдадем благодарност на Бога, който ни дарява победата чрез нашият Господ Исус Христос. И така, възлюбени мои братя и сестри, бъдете твърди, непоколебими и постоянно напредвайте в делото на Господа, като знаете, че трудът ви в името на Господа не е напразен. Амин. Аллилуйя!